Здравейте! Тук ли е Skin Pro, където предлагат процедури за почистване на лице, оформяне на тялото и лазерна епилация? Всичките ми приятелки са луди по това място. Да, това е мястото, на което предлагаме процедури за лице и тяло. Страхотно! Искам всичко! Перфектно лице, гладка кожа и оформено тяло, защото ме чака едно невероятно лято. Доверявам ви се! Спокойно може да ми се доверите, аз съм медицински козметик с богат опит. Заповядайте с мен да ви покажа процедурите. Започваме с лазерна епилация. Слагаме очилата. Ама да не ме боли. Напълно безболезнено гарантирам. А сега ако знаеш какъв връбак те чака. А сега процедура за перфектно тяло. А това какво е? Очаквах да попиташ. Това са маски за регенерация на кожата, дълбока хидратация, уморени очи. Надявам се, съм продала вашите очаквания. Дори надминахте моите очаквания. Надявам се, се върнете пак. Със сигурност ще се видим пак. Ще разкажа и на останалите си приятелки.